утро и от мен, госпожи и господа, и от моите ефирни минутки от телевизия Загора. Продължаваме в предаването сутрин с нас. Забързаното ни ежедневие сякаш все повече определя начина ни на действие в различни ситуации от живота. Личностното ни развитие, усъвършенстване и в кариерата, и в личностен план. Готови ли сме да вземаме такива сериозни решения? Ще ни отговори днешната ми гостинка Яна Христова. Добро утро! Добре. Не случайно съм поканила психолог в студиото, защото мисля, че има теми, които трябва да засегнем. Може би ние ще бъдем полезни повече на дамската аудитория, считайки така темата за по-дамска, въпреки че всеки може, разбира се, да намери себе си в нашия разговор. Като начало, госпожо Христова, ми се иска да ви попитам, осъзнават ли хората, че имат нужда от помощ, когато няма нужда така да е по-конкретна ситуацията, по-тежка житейска ситуация? Просто има ли осъзнатост? Аз ви благодаря за въпроса. Много така хубав въпрос да почваме, защото ще имам възможност да кажа някои неща, които ми правят впечатление. Напоследък, Може да кажете и такива, които няма да се харесат много на аудиторията. Да. Човек трябва да чуе истината. Извинявайте, че ви прекъснах още в началото. По-скоро, за това, което питате, дали хората осъзнават нуждата от помощ, моите впечатления са такива, че като че ли хората започнаха да стават по-информирани в това, когато имат криза в живота си или сериозен проблем. Тоест, когато вече ситуацията се е появила трудна, на лице. Да, просто да потърсят професионална помощ и започнаха наистина да се отварят към специалисти като нас. Но това, което на мен лично ми прави впечатление е, че всъщност все още българина, не мога да уточнявам, разбира се, да генерализирам, но от мои наблюдения... Да ние млепваме етикетите да, от началото. По-скоро като тенденция, нали, в превентивна посока по отношение на грижа за себе си, какво съм могъл да направя или какво мога да правя всеки ден като лична отговорност, да развивам своята устойчивост и да се грижа за психическото си здраве, все още сме някакси немърливи в това отношение. А в това има много смисъл, защото първо е много по-лесно, по-приятно е, изисква по-малко време и по-малко инвестиции, включително и финансови, ако щете. Добре, да, аз тук веднага имам един такъв въпрос, който най-вероятно нашите зрители в момента се задават. За какво ние да търсим помощ, като нямаме конкретната ситуация, като всичко ни е наред? Там това не е ли заблуда? По-скоро, да, че всичко ни е наред. Там по-скоро не става въпрос за помощ, а става въпрос за грижа за себе си. Какво имам предвид? Да, може всичко да ни е наред, но примерно аз всеки ден, понеже ние живеем в това забързано ежедневие, не можем да избегнем стреса. Мога да правя нещо, за да мога да развивам своята устойчивост. Тоест, даже ако щете, да се справям и да управлявам стреса си в ежедневието. Защото доказано е, че това е един много сериозен, не случайно го наричат невидим враг, защото ние не усещаме как той се натрупва. И в един момент стресът може да бъде управляван, но последната фаза на дистреса, в която ние вече разбираме, че имаме проблем, може да доведе до сериозни последствия. Кажем ли какви или първо да уточним? Да, мога да кажа. В смисъл, дистресът води до депресии, до панически пристъпи, до в работа, до професионално пригаряне, които са сериозни последици и могат да бъдат избегнати точно в тая превентивна посока. Ако ние, вече в нашата наука, много неща са изследвани и ние можем да ги вземем на готово. Кога разбираме ние, че трябва да потърсим, айде не помощ, но така подкрепа, нужда да поговорим с някой? Хората започнаха да го... В България имам предвид. На Запад няма такова нещо, там редовно си говорят хората, нямат сякаш така нужда някой да ги тласка. От моя практически опит, защото аз се занимавам с индивидуални консултации, виждам, че за голяма моя радост, все повече млади хора идват не когато вече всичко е станало много сериозно и страшно, а когато са усетили, че някакси са извън фокуса си. Това означава, че психическата култура се повишава. Защото пък тия млади хора, те ще станат родители, те ще възпитат в децата си този начин на мислене. И това е една добра тенденция, която лично аз виждам, нали, от моята практика. Това е другата болна моя тема, как всичко е в семейното възпитание. Точно не така. Сме се събрали в момента да говорим за това. Ние го засегнахме този въпрос по повод агресията в училище миналия да. Път, като говорихме с вас. И в общи линии това, което искам да кажа за този хубав въпрос, който започнахте, защото според мен е за търсенето на помощ там вече има осъзнатост в някаква степен, но осъзнатостта би трябвало да бъде преди това. Как човек се осъзнава? Първо, благодарение такива предавания като вашето, които повишават културата на хората по различни теми, свързани с психичното им здраве.
Благодарение на вас, че ви сте отворена във вашите предавания. Аз ги следя, когато ми е възможно. Вие говорите за такива неща. Каните специалисти като мен, които могат да... Много формират. Често не се засягам тази тема. Да, това е много важно. Ето по този начин. Вие ме питате директно как. Другото, което е, ние като професионалисти имаме отговорността да... Не да назидаваме хората и да ги учим как да живеят. Разбира се, това не е нашата цел. Да, по-скоро да им даваме информация в резюме, която ние сме изучавали с години и която може да им бъде практически полезна да повиши тяхната информираност. Защото етапите на промяната също са открити. Те са нормативни. Първият етап е етапа на предразмисъла. Тоест, докато човек вземе решение какво иска да промени, той е в един такъв етап на неосъзнатост. Нещо не ми е наред, но аз не знам какво ми е, нали? А лесно ли се взема решението за промяната? Ами трудно е. Ако ви се върнете във вашия личен живот към промените, които сте извършила, може да се дадете сметка колко време е минало и как това не е скока, са крачки. Но другия начин е, пак, което вие казахте, децата, те са беззащитни, в това да формират ценности. Това е отговорност на възрастните. Примерно в училище могат да бъдат въведени такива часове, които да са свързани с личностно израстване. Това е моята мечта. И това... В смисъл като не свободно избираема подготовка, просто да бъде като задължителен част да подготви децата за бъдеще, като за сериозни истински живот. Точно така, като част от обучението в някои образователни системи това е заложено. Имат определени часове по личностно израстване. Мисли ли сте да предложите на нашата образователна система такова? Ами аз съм участвала в различни групи. В различни групи съм участвала, обаче образователните системи пътят са консервативна система. Трудно и се пробива там трудно, с такива, например, иновативни идеи. Да, ние на местно ниво, понеже съм председател на едно сдружение родители иноватори, с моите колеги преди 2 години, може би, направихме един много хубав празник във второ основно, където въведохме ателие йога. Деца с родители се посрещат много добре от... Децата и родителите едновременно практикуват йога. Да, бяхме поканили йога инструктори от Изкуството да живееш, те откликнаха, те от много хубави програми и се получи много добре. Аз тук пак ще отворя една скоба за нашите зрители, защото съм много афектирана на тази тема. Опитах се да преподавам танци, вие знаете, че това е другото мое поприще, в детските градини. И така в една от детските градини, в родителската среща, в която влязах, един мъж, понеже казах, че преподавам йога латес на децата, това е нещо абсолютно ново, вие знаете за какво говоря, нашите зрители също, не е това темата. И той ми каза: госпожо Георгиева, вие проповядвате религия. И дълги такива спорове водихме пред всички, което насъди вече обществено мнение сред другите родители, как аз ни проповядвам, как йога не е някаква религия, как йога е практика. И той ми каза: добре, тогава значи йога е спорт. И общо взето хората наистина не разбират това. Да, да, оттам тя да се започне просто. По-нататък разбрах, че той е отец в някоя си църква и е много начетен в това отношение, но нека веднъж завинаги да изясним това нещо. Ние по-скоро пак се връщаме към проблема в хората да се информират. Той твърдеше, че е много информиран, точно за това започна на тази тематика. Оттам нататък, нали, всеки си прави избора. Слава Богу, в човешката природа са заложени различни опции. Някои хора намират опора в и сила в едно нещо, други в друго. Тоест, психологическата помощ не е панацея. Но тези хора, които имат нагласите да се обърнат към такъв тип помощ, които за тях това е вариант, е хубаво да получават адекватна информация, да могат да отсяват, нали, да имат едни критерии, кои са добрите програми, ако щете, кои са добрите професионалисти. Защото сега, нали, прогреса в медиите, всъщност интернет е, там е глобална медия, нали? Всеки се рекламира и си говори каквото си иска, нали? И самия човек трябва да може да има вътрешен критерий. И форумите така объркват мирогледа да, на хората. Да, кое е правилно, кое е добро, просто, но пак да не отделяме толкова много време за този въпрос, нали? Защото има и други интересни въпроси, които сте подготвила. По-скоро това имах предвид, хората да се информират. Аз искам да ви питам, защо ни е срам да ходим на психолог? Това пак защо е срамно да си признаем, че ходим на психолог? Това пак е относително, много хора не ги е срам. В смисъл, тези хора, които идват при мен, си идват така със самочувствието, че правят нещо за себе си, за което аз много им се възхищавам. Нали? Защото нали, в един такъв град като Стара Загора, където не можеш да бъдеш анонимен, това се изисква смелост. Другото, което е, това е дълбоко вкоренено в убежденията на и посланията, които ние сме получавали като деца, че всъщност да потърсиш помощ означава, че си слаб. А отивайки на психолог,
означава се едно, че ти си некомпетентен в живота си. Не можеш да си... Можеш да си подедиш живота и да го управляваш. Ами си тръгнал, нали, да... Тоест, това е признак някой друг на слабост. Ти управлява живота, грубо казано. Да, както, например, това особено е трудно и аз го разбирам на мъжете, защото това е наистина стереотип на мислене, че мъжът трябва да бъде силен и че всъщност той трябва да знае всичко. И като глава на семейството трябва да не допуска семейството му да не може да се справя с някакъв проблем, което това е един от най-опасните митове. Всъщност, дали сме мъже или жени, всъщност ние сме хора и да потърсиш помощ е основно човешко право на всеки човек, защото има различен тип проблеми. Има проблеми, с които можем да се справим сами, има такива, които е достатъчно само приятел, нали, да ни подкрепи, но има и такива, които просто естеството на проблема е такъв, че ние не можем да се... и не трябва да се справяме с ние, просто трябва да отидем на специалист. Добре, нека оставим мъжете за малко на мира и да се опитаме да обясним на нашите зрители каква е ролята на жената в днешното съвремие. Ами тя много роли има, нали, такива дето са естествени, които ви се вменяват, но в общи линии тя е началото и някакси водеща в тия невидими емоционални процеси, било то по създаването на връзки с партньора в семейството, възпитанието на децата. Аз не му уважавам ролята на мъжете, напротив, но тя е друга. Но тези невидими нишки, които всъщност създават близостта и емоцията... Идват от жената. Идват от тя жената. Тя е в основата на всичко. Тя е в основата и така е в нейната аз природа. Аз съм застъпник много върло на тази теория. Да, по-скоро тук не говорим за феминизъм, а за полово присъщи роли. И за това отговорността на жената е голяма и тя има нужда също от подкрепа. Защото не само сега, изобщо в човешката история, трудно е да си жена. По-трудно е да си жена, отколкото да си да, мъж, нали? В смисъл, той има различни трудности, но имам предвид, че от жената се очаква да дава много емоция, да дава много грижа, нали? Това е част от нейните функции. Но ти не можеш да даваш нещо, ако го нямаш вътре в себе си, нали? В същото време пък не обвиняват, че сме много емоционални. Въпрос на, въпрос на баланс е, защото има разлика от това, в това да правиш драми, което се дължи на погрешни мисловни схеми на възприемане на света и да си просто свързан с емоциите си. И ролята на жената наистина е важна, но даже ако щете, нали, то има отношение и това как тя облагородява един мъж, как го... Сега не знам дали да не шокираме мъжката аудитория на вашето предаване, да как го опитомява в добрия смисъл, нали? И това е точно и този емоционален план и отговорност на жената и тя трябва да се погрижи за вътрешния си комфорт и хармония, за да може да инвестира в една връзка да стане, да бъде хармонична. Пак казвам, това е взаимен процес. Как да балансираме и как да направим това, за което говорим? Сега, например, аз не искам да правя реклама за нещата, които правим, нали? Но, примерно, това, което в тази консултантска вие къща... Вие отворихте съвсем... То не е много наскоро, ми се струва. Консултантска къща, да. Подкрепа на семейството да. И детето. Например, там имаме едно от направленията, които сме разработили широко и така мислим, че е важно, е направление насочено към жената. Правим такива тематични семинари, тренинги, както и сега на 30 октомври започва стартира група за психологическа подкрепа на жената, която ще бъде водена лично от мен. Вие сте лектор? Да, аз съм водещ тренер, на група. Тренер, лектор, не знам как. Ами, ментор, водещ на група, не знам по-скоро как е терминология. Тази група ще бъде в 8 срещи, която по-скоро е свързана с това да създаде едно защитено пространство, където жените ще могат да първо да споделят, да получават адекватни обратни връзки, подкрепа. Ще има и елементи на работа върху, лична работа върху самите тях по отношение на развиване на вътрешната си може щете, би в зависимост от проблематиката, женска която енергия, имат. Да, за вътрешното самочувствие, увереност. Това същевременно ще има отношение и към подобряване връзката с техния партньор. Общо взето... И към цялостното им съществуване, да, бих функциониране казала, да. Като жена. Имаме различни такива семинари, пък, които правим в подкрепа на родителите. Това също е подкрепа за нея в ролята и на майка. Нали? Та, има много индивидуални консултации. Нали? Жените могат да потърсят, когато имат някакви трудности и дискомфорт със себе си. Могат да се обърнат към чисто женски занимания, които също ги свързват женската енергия, това, което пък вие правите. Тоест, различни пъти ще има. Но въпросът е жената да осъзнае отговорността си
че трябва да се грижа за себе си, да намери своя си начин. Всеки начин е правилен. Щом е нейния, тя се усеща свързана с него. Но другото, което е позиция на жертвата, нали? Т.е. аз съм неоправдана, мен не ме разбират, аз нищо не мога да направя, аз съм нещастна. Това е бягство от отговорност. Защо обаче избираме да имаме такава позиция? Защото е по-лесно. Дори да е така, дори да е изпаднал човек в такава трудност, нали, той може да поеме своята отговорност да потърси подкрепа, ако ще е професионална, за да може да излезе от тая криза. Но да избереш позицията на жертва, това е избор. Да си нещастен дълго време. Ти може да си нещастен от нещо, което се е случило и нямаме контрол върху него. Но имаш избора да потърсиш подкрепа, ако не можеш да се справиш сам. Добре, де, какво ни пречи да направим тая крачка, да потърсим помощ, ако ще някой да ни посъветва, че не бива да бъдем жертва? Различни неща. По-скоро хората понякога сами си отричат проблема и някакси самото отричане. А не е ли пак своего рода бягство? Да, самото проблема. Отричане, нали? Просто то не ти дава и да потърсиш помощ, защото всички виждат, нали, може би на вас ви се е случвало, нали, познати такива хора, всички виждат, нали, че има проблем, обаче самият човек, ами аз съм си добре така, нали? Защото ако ти видиш проблема, означава да поемеш отговорността и да тръгнеш по конкретни стъпки, които понякога са дълъг път. Но давам пример, да речем, от практиката. Хора, които имат неудовлетворяващи партньорски взаимоотношения. Всички го виждат отстрани. Те го усещат вътрешно в себе си, че не получават това, което искат. Но някакси си казвам, да, всички хора са така, това е нормално. И започва, нали, ума да различни капани, нали, си прави, си дава някакви рационални обяснения. И всичко това е отричане на проблема. Дали пък не е страх от промяната? Точно така. Най-често е това. Много често хората избират ролята на жертва, защото се страхуват от промяната. А защо ни е страх от промяната? Страх ни е да останем сами, защото носи може неизвестност. Би финансово обезпеченост. Ми да, носи неизвестност в различни аспекти. Точно това дали ще се справя. Достатъчно е труден контекст, в който функционираме. И хората имат доста страхове. Какви са хората, които остават в тази позиция? Продължават да остават позицията на жертва? Не различни. Със сигурност са хора, които им е трудно. Много често по-трудно. Може би хора, които са зависими от партньора си в живота дълги години. Абсолютно, да. Има хора, които са жертва на насилие. Там вече е друг механизма. Много е трудно да се тръгнеш, не е толкова лесно. Има хора, които, да речем, нямат тая неформална подкрепа. И трябва да го направят сами. Това е много трудно, нали? Няма това насърчение да започнат промяната. Няма различни хора. Но със сигурност са хора, всички тези хора са хора, които имат право да живеят по-добре. Как вие ги насърчавате да започнат да променят нещата в своя полза? Ами, това, което правя в индивидуалната си практика е като участвам в такива предания като вашето. Да, това е така, защото говорейки, хората чуват, че има и други алтернативи. Започват да се замислят, нали? Да, пишат статии. Отделно тази консултантска къща, интересните неща, които, нали, създаваме с моите колеги, популяризирането им, дори да не посетят хората нашите дейности, те вече са чули за тях, нещо ги е провокирало да мислят. То е въпрос на нагласа, кога ще бъда готов да дойда. С много, много такива с активност. Има ли хора, които са направили крачката към промяна, осъзнали са, че имат нужда от промяна, вие сте им помогнали и след това пак да се върнат обратно нещата? И какви са случаите, в които се случва това нещо? Ами, има различни случаи, защото колкото да се говори... Да попаднат, ако могат така да се изразя, пак в този омагьосен кръг. Да, да, има също. Всякакви случаи, защото колкото да се говорим, в крайна сметка, ни секс има някаква съдба. Човек не знае колко трудности са му отредени в живота. И това се случва. Понякога хората се връщат, но никога не можеш да останеш дълго време в положение, в което вече си бил. Е, това е личностното израстване, че аз мога за малко да се върна в по-стара моя форма, нали, на функциониране, обаче аз този опит, който съм получил от това личностно израстване, ще ми помогне да се върна пак напред. Въпросът ми по-скоро беше ролята на жертва, има ли рецидив? Има ли хора, които си го причиняват и пак, и пак, и кога? Да, зависи. Виктимизацията е процес, нали? Зависи докъде е стигнал този процес. При жертви на дългогодишно домашно насилие, там нещата са много трудни.
Аз съм чувала, че се получава някаква зависимост такава, да, и хората си я така търсят. Аз по-скоро употребих понятието жертва в по-преносен смисъл, нали, че човек... Да, ни в никой случай не, да, не искам тези... така в жестокия смисъл на думата. Но в тези крайни форми, да, трудно е. Домашното насилие е много трудно, там цикъл е по-различен, механизма е много сложен и хората не е толкова лесно, дори осъзнавайки ситуацията си, да си тръгнат. Има други, други процеси, които ги задържат. А кое е това, което ги кара дори да направят крачка да се променят, пак се връщат? Страха ли е? Точно този механизъм на виктимизацията, на мисленето на жертва. Там има едни много вкоренени мисловни схеми и още убеждения в живота. Много често те наистина са загубили всякакви социални компетентности. Им е трудно да се справят сами. Ако щете, в България липсва мрежа за подкрепа на хора, които са уязвими. И понякога на тях е по-лесно да се върнат на старото и познатото място. Там се чувстват по-добре. Ами там е комфортно, поне е познато. Нека пак се върнем към основата на нашата тема. Живеем във време на стрес. Казва, че това е болестта на 20 век. Как да се предпазим? В началото на разговора вие споменахте за превантивни мерки. Какво можем да направим, за да не изпадаме в тази ситуация? Или пък ако вече сме изпаднали, да си помогнем сами да потърсим помощ, преди да потърсим помощ по-скоро? Първо, да сме осъзнати, че стресът е важен фактор, който ние трябва да държим под внимание. И да знаем, че той просто съществува, нали? Да, че той просто съществува и че нереалистично да го избегнем. Да го игнорираме. Да го игнорираме, по-скоро трябва да се научим да го управляваме. И това има отношение за как се грижим за своите нужди. А всичко, което... А грижим ли се за своите нужди? Ами, аз по мое така наблюдение можем да направим още по този въпрос. Нали? Но това е свързано с физическо отделяне на време. Много често хората казват, аз това го разбирам, обаче нямам време. И тук автоматично означава, аз не се грижа за себе си, защото каквото и да искаш да направиш, то е трябва да му отделиш време. Добре, колко време на ден трябва да отделим за не себе си? Не много, въпрос на подреждане на приоритетите, кое е важно за мен. Ако ние нещо приемем, че е важно, ще му отделим време. Добре, примерно, ако приемем, че ние сме си важни и ние сме на първо място, какво трябва да направим? Примерно, най-елементарното нещо, което трябва да направим е сутрин, когато се събудим, няма да се наспим с половин час повече, нали? Да отделим половин час за себе си, да започнем деня с някакъв личен ритуал. За хората е различно. Някои медитират, други четат духовни литератури, трети пият просто кафе и си седат така и си мислят за хубави неща. Четвърти си слушат музика. Нещо, с което да започна деня си, това да е моят личен ритуал. Тоест, аз правя нещо специално за себе си и така започва деня ми. И това да го правят всеки ден? Да, това е толкова символично, но е толкова важно, защото ти всъщност всеки нов ден ти започваш с нещо, поставяш себе си на преден план. Правиш нещо специално за себе си. След това има такива различни... В Стара Загора има доста неща, които се предлагат. Има различни дейности, в които човек може да се включи, нито са скъпи, нито са невъзможни. И като време са подходящи. Но всеки да открие своя начин и да го има това като осъзнатост, че трябва да прави нещо за себе си. Много често хората правят това. Ами той ме ядосва, партньора ми е виновен, ако той се промени, поне ще мога да си почина вкъщи. Да, това участие е така, но всъщност никога прави за себе си. Гледаме да променим човека до себе си, а не самите нас. А не да инвестираме в нас, да. Това е какво важно. Би ни дала инвестицията в нас? Ето, нашите зрителки сега може от утре да започнат, примерно, да пият по различен начин кафето си. Да, да се събудят и да кажат здравей, прекрасен ден. Нали? Това пак е един вид ритуал. Оттам нататък какво? Какво ще се промени оттам нататък за тях? Нещата са с малки, нали, стъпки. Оттам нататък вече ти си фокусиран в деня, някакси си по-осъзнат, че и ти си важен. В смисъл, това ще ни направи ли деня по-красив, по-хубав, по-усмихнат? Ми на мен ми го прави. В смисъл... Какъв е вашия личен ритуал, ако не е нещо, което не трябва да споделите? Ами не е тайна, просто аз ставам по-рано, когато вкъщи все още моите близки спят, за да имам точно това пространство за себе си. И всеки ден правя ни медитации, които ме центрират и някакси ме държат в кондиция. След това си чета неща, които са ми интересни. По-скоро такива духовни. Например, много обичам да чета Ошо. Неговите беседи са кратки. Повечето хора не го разбират, някои от зрителите пък въобще не знаят кой е, да, но той е странна птица. Да. Та това е в общи линии, не правя кой знае какво. Пия кафе. И това ви дава енергия за целия ден? Някак си ми
ми фокусира върху мен самата, че е тръгнала. Започнала съм деня, като съм тръгнала, съм направила първо нещо за себе си. Аз много активно следя вашия Facebook профил. Вие всяка сутрин опитвате се така да дадете нужната емоция и на хората, вашата положителна емоция, така с като им някои клипчета на Ошо сте пускали, някои да, медитации, така чисто като прочит, да си прочитат, да, на ум да си ги кажат дори зрителите. Наистина ли върши работа това? Ами Facebook е медиа направо и аз просто използвам момент, нещо, което ме е докоснало и ми е създало някаква позитивна емоция. Песнички такива хубави, да, зареждащи пускате. Да, просто го споделям с хората и някой ако го види, ако му достави удоволствие, ще се радвам, че ако успявам. Какво ви питат най-често вашите приятели в социалната мрежа? При тези постове, които се опитвате така и тях да заразите в добрия смисъл на думата. Къде ги намирам? Къде ги намирате ли? Да. И въобще как ми се занимава, но всъщност аз това не го правя като нещо, което ме ангажира. По-скоро ми е приятно. Това е следващата стъпка, нали, която започвам деня си преди да излезна. Ако нещо ме е зарадвало, да го споделя с хората, защото това не се умножава радостта ти. Когато направиш хората щастливи. Да, всеки иска за себе си да се чувства, че е направил нещо смислено за хората. Чувстваш се много пълноценен. Да, много по-добре. Някакси то ти се умножава и настроението, като и другите хора. Това е заразно, нали? Както злото е заразно и доброто също. Също е заразно. Да. Дай Боже да заразим се повече с доброто, да, ефира всеки на нашата телевизия. Добре, ставаме сутрин, правим си красивия ритуал, който ще ни стане така. Нали? Ние всички знаем, че всичко става с последователност. Mm-hmm. После какво правим? Отиваме на работа, виждаме сърдития си началник или пък mm-hmm. колегите, с които имаме така някои дразги, примерно. Mm. Какво правим тогава? Как излизаме от ситуациите? Ами сега ми е малко трудно. В смисъл, аз мога да кажа по принцип, аз нямам начало. Аз не искам да им давам някакъв модел на действие, някакъв модел на подражание. Просто да ги накараме да помислят наистина. Кои са тези неща? Ми не и казваме да обръщаме внимание на малките неща. А кои са тези малките неща всъщност? Хората могат да си подедат приоритетите така, че да, ние сме възрастни хора, децата искат всичко да бъде хубаво и красиво. Ние разбираме, че нали, ежедневието ни не е само цветя и рози. Например, това, което дадах ти като пример, че колегата е начумерен, че началника е изнервен, това, което помага... Това е нещо, което много често се случва. Да, това, което помага обаче, ако човек го приеме, че това е насочено лично към него, е нормално да се обиди. По-скоро това, че началника е начумерен, може най-често означава, че той си има някакъв свой вътрешен личен дискомфорт, нали? И ако ти можеш поне малко да погледнеш към него като към от човек на човек, т.е. ако може малко да се фокусираш гледната точка. Т.е. за сърдития колега може да стои първо, че детето му е болно или пък, че нещо го измъчва. Нали? Но със сигурност ние винаги приемаме първо нещата лично, което много често не е така. И другото, което вече, когато става въпрос за някакъв системен и личен конфликт, другото, което трябва да правим, да умеем да поставяме граници. И това са умения, които също са изследвани и отработени в психологията, това се нарича умения по асертивност. Има такива тренинги. Да се науча да казвам не по един категоричен начин, обаче без да обиждам другия. Умения за решаване на конфликти. Как се придобиват тези умения? Има такива тренинги. Например, ние правим с моята колежка различни екипни обучения, обучения на екипи или пък такива тренинги имаме в нашата къща, точно за това как да се научиш да поставяш граници, как да казваш не на хората. И това са едни, като всяко едно умение, социалните умения също се учат. Просто трябва да се запишеш на курсове. Всъщност да казваме не е много важно понякога. Точно така. Дали го осъзнаваме е друг проблем. Да, и то има пряка връзка с това как се грижим за себе си и оттам, нали, как се управляваме стреса. Те са свързани нещата. Хората понякога си казват, аз ако взема се записвам на 1000, аз трябва цял ден да работя върху себе си. Което не е така, защото ти, нали, като се запишеш на един такъв, нали, тренинг, да речем по асертивност, това, което ти ще научиш, то ще ти послужи във всички сфери. Това ще бъде безценно. Да, то ти служи вече като нов модел на функциониране, ако щеш, в живота ти. Нека да споменем и за другите дейности в консултантската къща. Добре. Аз много искам да поканя от вашия екип специалисти. Хубава идея. Да, защото аз няма да спра да се грижа за хората от ефира на телевизия Загора. Нека да споменем какъв е екип от специалисти във вашата консултантска къща. Ами аз имам удоволствие да работя с двама колеги. Това са дами. Едната Люба Балканова, която е фамилиен консултант и социален педагог. Другата е Ваня Траякова, която е социален педагог също. С тях съм работила преди, т.е. нашите професионални взаимоотношения са отдавна. Калини сме в боя. Знам за техния професионализъм. През много неща сме минали.
И много се радвам, че сега успяваме да работим заедно за неща, които нямаме ограничения в творческия процес. Това е голямо удоволствие. Нали? Много съм щастлива за тях, че те се развиват в една посока, за която, съжалявам, аз не съм толкова компетентна. Нали? И за да, това е много интересно и иновативни методи на възпитание. Едната ми колежка специализира в метода Монтесори, а другата в метода на доктор Карп. И те наистина биха могли да дойдат тук и наистина много по-интересно. Да, по-подълно, би било интересно. Но това са интересни иновативни подходи. Отделно правим съвместни неща заедно с тях. Знам, че подготвяте родителите как да бъдат родители на първокласници дори. Да, с моята колежка Люба Вълканова като фамилни консултанти. Отдавна правим семинари за родители. Там са различни теми. От адаптацията за първи клас до дисциплиниране, поставяне на граници и правила, проблеми за решаване при тинейджа. Тоест ние се опитваме нашите семинари да бъдат максимално конкретни, за да можем да отговарям на конкретна нужда на родителите, защото хората са интелигентни и могат да прочитат, нали, книги, статии, как се правят тия неща. По-скоро при нас залагаме на ролеви игри и на усвояването на конкретни умения, ефективности, които да бъдат в полза за тях. Поддържате ли контакт след това? Имате ли обратна връзка с хората? Да, да, имаме обратна връзка. Отделно имаме такъв дискусионен клуб за родители, който е безплатна инициатива, е вход свободен. И веднъж месечно правим такива тематични срещи, на които идват родители и по-скоро са като дискусионни срещи. Споделят опита си, може би. Споделят опит, те са тематични. Имаме конкретна тема, която е, нали, за срещата. И всеки е добре дошъл. Другото, което е... Имате си йога на смеха. Да, йога на смеха, точно така. Това аз говоря. Така, много ми беше интересно. Отдавна бях... Ходила съм аз на един такъв курс. Доста така шантаво го намирам, ако мога да употребя този глагол. През години така бях чела и ми се стори много интересно като концепция. И си казах... Така ще те се смеят като пият чай, като пият кафе. Не знам какво се слагат чай. Но, доколкото знам, билков чай само. Не знам, аз по друг начин, нали, за тая йога на смехата. Така беше много интересно и си бях казала... Нали, интересно ли ме? Да, си бях казала, нали, бе, това нещо, просто ми е опитно да го изуча, какви ли работи съм учила, пък, нали, ако мога да отида да го изуча това нещо, то пък така се отвори възможност, понеже съм заета с други специализации, но така ми се отвори възможност и отидах и се обучих за инструктор по йога на смеха. Това е много интересен подход в йогата. Разкажете ли малко от този аспект? Ми стига да имаме време, да, само с няколко думи. Да, само с няколко думи. По-скоро ще кажа само едно, че той йога на смеха, защото ние си мислим, че можем да се смеем, нали, ако имаме чувство за хумор или ако има нещо смешно. Нали. Но всъщност йога на смеха разработва точно обратното, че всеки от нас има вътрешен център на смеха. Къде се намира той? Ами мускула на смеха е диафрагмата. Затова ли казваме заболява корема от смях? Да. Примерно. Да, и там по един много... Тя е много структурена програма, между впрочем. Наистина изисква сериозно... Изисква обучение, сериозни стъпки са, за да можеш да водиш такъв клуб. Доколкото разбирам, не става въпрос за това неискрен смях. Нещо от сорта. Началото става въпрос за това. За това ли става въпрос? Да, тук са специални упражнения обаче. Защото ни точно по този начин се смяхме на курса, пък на който аз ходих. Да, са специални упражнения, нали, тесните упражнения за смях. Всъщност тук се залага на нещо изследвано в науката, на двупосочността. Посочната връзка между тяло и ум. Какво имам предвид? Доказано е, че ако някой започне да се смее изкуствено, дори да не вижда нищо смешно в ситуацията, той праща сигнали в мозъка и всъщност след това той е смях от изкуствен, прераства в спонтанен. Провокира се смеха сам. Така да, ли да го точно разбирам? Така, но йогата на смеха е така уникално съчетание от специални упражнения за смях, плюс специални дихателни упражнения и след това приключва с смехова медитация. Интересно е. Наистина е интересно. Да. Какво е времетраянието на един такъв сеанс? Ами добре е да бъдем един час, но не и повече, защото нали, аз съм присъствала тази спонтанна смехова медитация, тя може да продължи, хората тя затихва, после пак се... Нали, тоест има си релаксация, момент на релаксация. Да, и в един момент обаче тя водеща, нали, да малко да убере процеса, защото има опасност как човек да се превъзбуди. Нали, всички емоции, които са прекалени, дори позитивните, в един момент имат обратен ефект. Тежка е задачата на водещия. Не, много е интересно. Много смисъл, аз това го гледам по-скоро като нещо, което правя за себе си. Защото тук водещия, освен че, нали, направлява процеса, той е пряк участник.
Тоест, колкото даваш, толкова я получаваш за себе си. Добре, можем ли ние така да импровизираме в момента, да се разсмеем за нещо и след това да се укрутим така, да демонстрираме на нашите зрители нещо? Тук може да се смеем за много неща, но това е сериозно и за да се стигне до... В смисъл, ние сега може да се смеем, особено пък с вас. Много не се получи. Даже вече го правим. Да. Обаче, това е нещо друго, но е интересно. Нали така казахте, че започва с такъв... Да. Неволеви смях ли как е точно да, термина, не знам. Да, много интересно и така... Аз специално го препоръчвам на хората. В кои случаи го препоръчвате? Във всички. Дори винаги е полезно човек да се смее, нали? Винаги е полезно човек да се смее, ако не му е излишно. И погледнато реално, един час човек може да отдели в това да се смее и да сподели позитивните емоции с други хора. Освен коремните мускули, понеже казахме, че там е диафрагмата, някой друг мускул участва ли? И по-скоро диафрагмата, и даже тя се стимулира чрез конкретни мантри. Серотонина е на макс, доколкото разбирам, да, нали? Да, и това става наистина, аз като го четох преди години, ме се стори доста любопитно, но когато отидах и го пробвах, наистина има много научност във всичко това. Не случайно създателя на този подход в йогата. Той беше някакъв индиец, доколкото да, индиец, той е лекар. Доктор Катария, който наистина това... Гледах аз, че докато си прави чай, се смее. Има така въртица клипове в интернет пространството, доста интересно. Много приятно преживяване, даже е много модерно това като такива тимбилдинги в различни фирми, като... Но все повече... В България малко се гледа странно на това нещо, но все повече навлиза. Ще започна да го разбират българите, да, няма къде да отидат. Да, различно от класическата йога. Но въпреки, когато, че пак е свързано с дишането, нали? Да, но когато човек веднъж просто да се престраши, да си позволи да отиде на това шантаво място, нали? Просто да разбира колко е хубаво. Толкова ще се отпусне и така ще да, остане да. Хубаво, че се престрасти в хубавия смисъл да, на думата. Да, защото никой човек, след като се е смял, не се чувства зле след това. Да, смеха винаги води към нещо винаги добро. Винаги е нещо хубаво, да. Добре, аз още много неща искам да ви питам, но в края на нашето предаване три бързи съвета как да се грижим за себе си правилно в днешния стресов живот. А сега съвети не е по-скоро като идеи мога да дам. Добре, нека да ги наречем идеи. Ми бързо веднага се сещам. Това е елементарно, което всеки може да прави, освен ритуала. Сутрешния ритуал. Да. А за някой може да бъде само да си вземе един душ, нали? Обаче, ако го правя съзнато, че по този начин прави нещо специално за себе си, пак е добре дошло. Всеки да си. Ако да си... изпее една песен по душа или да, пък да се усмихне на нещо, пак точно е ритуал. Да провокира своята креативност, нали? И другото нещо, което бих искала да дам като идея на вашите зрители. Всеки може да намери време да се зададе два въпроса. От какво днес аз имам нужда и какво днес ще направя за себе си? Аз веднага си ги записвам. Да си ги задавам и аз. Да. Това всеки може да го направи. Сигурна съм в това нещо. От какво имам нужда и какво днес. Да направя? Днес. А днес. Днес с голямо днес. Да. И какво да направя, нали? Днес за себе си. Да. А какъв би било отговора? Оттам вече зависи да, дори, как човек да се погрижи за себе си. Наистина. Да, дори хората да нямат в началото кой знае какви идеи, въпросът е, че си го задават въпроса. Е важно. Нали? Както се казва в живота и в духовните практики, по-важни са въпросите, а не отговорите. Да, аз нали точно това ви казах преди да започнем предаването, като се издразних на един ваш колега по една друга телевизия, как обясняваше, че имаме криза в ценностната система. Но водещия не запита защо имаме такава криза. Как стигнахме до там? А това наистина е важно, да се задаваме въпроси и да се отговаряме на тях. Да, защото констатациите, хората са интелигентни и ги виждат нещата. По-скоро наистина. В момента хората имат нужда от ясни послания, от смислена информация, защото и в толкова яната информация хората могат да се загубят. И затова нашата отговорност на вас като журналисти, нали, и на мен като специалист в тази конкретната ми област, да можем да даваме на хората верни и ясни здравословни послания, които по-скоро да им бъдат като опора и подкрепа, а не да ги дебалансират. Аз ще ви поканя със сигурност много още пъти, защото с вас винаги е много приятно и винаги даваме все по-полезна и полезна информация. Ще поканим и специалистите, другите две дами от консултантската къща. Благодаря ви много за това гостуване. Благодаря, беше пак много приятно. Много приятно е винаги с вас. Благодаря. Госпожи и господа, както моята гостинка психолога Яна Христова каза, отговорността от това вашето психично здраве да бъде окей, както и напоследък модерно се казва, зависи само от вас. Задайте си тези два елементарни въпроса и си дайте правилният отговор. Ако не можете да си дадете правилният отговор, консултантска къща с Яна Христова работи за това. Красив и усмихнат ден от мен. Знаете, че в усмивката няма нищо лошо. Дарете я.